Хора, защо сега реши да има апдейт на тази игра? Защо сега реши да има точно евент? Защо? Точно в този момент. Защо? Най-накрая. Най-накрая. Заради, ама, нали? Дома да влезем. Вау! Решихме да влезнем. Хайде, пътувай. Време е. Айде, пътувай. Деба, опа. Дебата, друга седмица, Опа, тук се препарирахме. Тук рум тур на базата. Спа на базата на къщата. Само малко 11:10, ама. На кой му дрема? Тук пред джамовете излизаме. Това ще го не може да ни дава. Какво да изкарам от тук, бе? О, да. Се качим ли на това? Не. Искам нещо да дигна. О, да. А? Бе, не знам това как работи. Та игра си имам, това не знам, много да... Кенеф, може да го взем, не може. Трамплин. Майко. О, футбол. Сега ще ходим да играм футбол, брат. Няма какво правим друго. Това за мен. Тук е бангаранга направо. Какво се прави тук? Та игра някаква нова. Не съм я играл. Аз я бях играл, ама съм слаб. О, да. Тук няма тъпка. И за какво се разкарах? О, има дуел. Ого, стедно дуел. То ще го бием. Няма по-добри от нас, брат. Тук има волейбол. Тук някакви неща има. О, да. Това може да го местим? Не може. О, да. О, yes. Не така, бе. Абе, махай се ти. Газо тук. Има танк. Отдай ми танка, брат. Колата ми, бе. Бегай се. Чут пътеките. То ме свърли. Майка ти. Ходи си, бе. Тук ме фърли, бе. Абе. Не, бе. Да, пусти ме. О, най-добрия, брат. Абе, бегай, бе.
Дедо Коледа избега. Ай, яс! Хайде бе, мачък. Тук ще наметаме нещата, че да мога да си влезат. Че да мога да излезат и те. Не! Беги бе! Бегай бе! Дедо Коледа. Води си. Не. Аха. Нема та да става. Охо, аз тук си намерих количка. Кастото капатио. Пау. Катастрофа. Хайде бе. Давайте тук колата и сега. Охо, това е моето. Колата ми избега, супер. О! Има тук човек. Тук има кола. В нея има човек. Ево тук е, Филипс. Айде газ. Знаеш кой да правим катастрофи. Опа. Айде бе. На то колата. Или па ще метам такова вътре в дупката. Ма къде беше тази дупка? Да не падна в нея. Не бе! Дани. Майко! Искам го този нож. Вътре има ли нещо? Ай! О, така много добре. Ще се ударя му ръката. Биг бе. Evo вижте това. Добре, отивам в някаква друга игра. Миената другата игра трябваше да намеря малко.
Не ми дава да влезе нещо. Мале, 11-20. Стига с това, що всичко спи бе, човек. Стига с цял ден. Не сме. Така. Дай. Как? Ага. Нашите са много тъпи хора. Тук. И по 11 лева аз не съм по-добър от тях. Ха. Ботове. Мале, те се почват на си ги бие. Мале, браво бе, Фукси, малесин. Фукса, малесин. Мале, те добре, че спасих. Нещо по-добре да лепката ще игра сам с тях. Ще тия тук. Ще ги бия. Ай, то може че ти използва. Ще го бия. Давайте, бе. Айде дърете топката, бе. Айде. Лошо ми става. Това кораб малко странен. Да не кажа на кораб говорим. Браво бе, Флоксейней. Как така, бе? GG, верно, че е GG. Майко. Ой, как? Как? What the... Rage Bait. Време на следващия игра. Тази. Айде де, ще влизаме ли днес? Ще правим само рум тур. Бързо. Ето, то всичко се види. Майка, лъвам, пробвал ще ми става. Тук хубаво, почвам от хубавите етажи. Най-добрите етажи.
цак, тук всичко най-доброто. Тук се види всичко, тук Джондо, тук тригерами, айде, левкаме от тук. Това беше, ай, чао.